Що мълчиш? Така. За какво мълчиш? Знам, че ще записваш. А? Знам, че ще започнеш да записваш и изведнъж. Не. Не. Да, повярвам. Ако почнах да снимам в началото, щях да кажа здравейте всички от VBOX 7 и така нататък. Здравейте всички вие, така. Да. Ама сега не го казах, нали? И ще ти дам сървър, в който ще сме богати с диаманти, мега диамантите на Вселената. Версията му е 1.5.2. Това е версията. 1.5.2. Да, тази е версията. Сега ще ви прията. О, сериозно ли? Добре, да. Ето ти го. Толкова много време не го пишеш. Аз докато го копирам. Ще излизаш, нали? Къде? Какво? Ще излизаш, нали? Какво? Няма да излизам. Никъде. О, да, ще трябва да излизам. За какво трябваше да купа, тати? Питайте ти кой? Не знам. Аз не знам, че ще не Не знам. Ще отида на замка. Не знам. Съжалявам, ще отида да взема безалкохолно. Да се бавиш ли? Не знам. Кой ми пише сега? Влизаш ли? Не мога да се регистрирам. Ама... Я си сподели екрана. Много добре, не ми вярваш, нали? Искам да видя какво ти пише, че да видя дали въобще е регистриран или не е. Човек, Пепи, ти трябва да си с друго име. Това име е регистрирано. Логин ти пише. Ще видиш клипчетата, нали? Не. Моля те. За пръв път снимам такива Обещавам клипове. те. Кой? С този Георги. Познаваш го. Не. Зареди си лаптопа. Кой? Готово. Влизаш ли? Чакай, Дена, да искаш да ти видя. Не сега, ако искаш. После. Добре, айде. Ще видя тихичко. Добре. Ти. Айде влизай, поне регистрирай се да не се препълни, защото е почти пълен. Добре, тихо да искам да го чуя да го видя. Моля те.
Хареса ли ти? Да. Айде, влизаш ли? Още не съм го гледала, много ти е яко. Много. Добре. М? О, чакай, пак ще го гледам. Уж толкова искаш да ти видя клипчето по... Ма ми изпрати... Сега и другия ти се прати. Не смулеле. М? Не смулеле. Мълеле. Е, сега идем. Чели? Да. Тукс. Окей. Влез. Тати. Влезна ли, Пепи? Е, сега. Ма с какво име ще бъдеш? Изненадащи. Аз съм Роби Куб. Нищо, че съм нормален, но ще видиш с какво съм. Ще ти дам една кирка, подобрена. Аз съм Кригел едно. Да. Аз съм Кригел едно. Влизаш От ли? регистрацията. Чакай, чуйте. Аз съм Кригел едно. От регистрацията за Майнкрафт. А тук при мен е Дъплей. Да, знаете се в бокса на YouTube. Аз съм Кридил. Аз съм Кридил от регистрацията Майнкрафт и тук сме на The Play. И днес ще снимаме специален епизод. Нали? Нали? Първо, крушенци. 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 Yeah. Влезна ли? Да. Вътре си. Да. Регистрирано. А? Да, честно. Значи, Дъпла, как казваш? Роби Куб. Роби, Куб, отделно ли е? К-У-Б, заедно. К-У. Ето. Айде, приемай. О, другото, аз съм Кригел едно. Аз съм това. Мечо ми, знаеш ли колко е силен? Не, ама аз съм Кригел едно от регистрацията Майнкрафт. А тук при мен е Дъплей. Махни. На ти Няма. кирка. Как казвам, мъкни. Ето, аз убивам крава на един удар. Аз видях Кригел едно. На живо. Ама не, на клип на живо. Някаква дупка си това. Ако ти трябва храна... Какво си ти? Много си мил. Абе, човек, аз си ги фърлях това. Как летиш, бе? Пиши наклонена ФЛ българска У. Чакай, къде е фото? Б... ФЛ, а? Не бе, сега ще ти го напиша. Флай. Ето, написах ти го. Фли. Къде? ФЛ.
без А. Аз съм The Play. Аз съм... 3,6. Аз съм Руби Куп. Искаш ли да ти дам малко диаманти? Румен, защото тук има толкова крипари. Нищо, ще ги убия. Гледаш ли ме? Тън, Не. тън, тъдъдън, тън, тъдъдън, тън, Този тъдъдън, кръв, тъдъдън, яко. тъдъдън, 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 Аз ще го пия с китъка. Иш ли да видиш? Стой на едно място. Стой на едно място. Гледай ме в очите. Чакай. Трябва да се кача някъде. Взех ти кръв, нали? Да. Добре. Чакай, гледам те. Еми, имах предвид, че ти взимам кръв, тук е PvP. Ето ще удара само с ръка. Много си каден. Удари ме, ела. Удари ме и ти да се реваншираш. Удари ме, Аз не ела. съм такъв човек. С тебе. Добре. Аре, бе. Чай малко. В този чест няма нищо, не мога да го отворя даже. Ние сега. Пепи, айде да почваме някаква къща, айде. Варсата. Някой ще ме... Ама няма да вдигаш на приятели, моля ти се. Няма. Добре, заклей се, Бог, майка и баща, Гари. Дядо... Намерих лава, телепортири се да паднеш. Не, благодаря, бе, не искам. Защото ще те телепортирам точно над лавата. Не! Айде, телепортири се, аз няма да те телепортирам над лавата. Ами в мен е диаманта на такива, като скаче. Ай, в мен имам по-хубава. Я пиши, ето това. Давай, телепортири се. Хуп. Над голен. Обърках ти името, бе. Епатия. Давай. Руби Куп, нали? Роби Куп. Роби Куб. Куб. Сега ще падна в... Не, в пясъка ще паднеш. Аз не съм толкова смотан. Ето тук е лавата. Явно си. 2 лави по средата. Имаш ли вода? Не. Жалко. Ако Ще имам стане вода... на обсидиан. Да, и можехме да видим дали има диаманти. Не, диаманти на това ниво няма. Добре, айде търсим диамантите. Не. Сега дай първо къща. Я напиши ето това. Написах ти LARP, Б и Г, Д и А. Ще видиш какво е изненада. И скилката ще ти трябва. Ларб. LARP, Б и Г. Ларб. Да, място. Б и Г. Б. Опасно Д. Б и... Не В, Б. Значи В. Значи. Ларб. Б, В или Б, Б. Чакай. Пиша ти го. Аре бе. LARP. Ами... Казай ми буква по буква. Много. LARP. Място. Да, Б да, и да, Г. да,
Да, Д, да, И, да. А. Аха. Готово. Това е. Не стана. Ще го напиша в скайпа. С, А, Р, В. Нали? Напиша ти го в скайпа. Е, така се пише. С наклонена. Ти ми каза ларва, не с дабъл. С W се пише. Не беше казал. Сега нататък да знаеш. Там ще ти потрябва кирката. И то много. Извинявай, просто си изключих Майнкрафт, го смалих. Там ще ти трябва много кирката. И нещо, което ти го обожаваш, нещо. Извинявай! Без да исках те ударих. Извинявай. Забравих, че има PvP. Сериозно. Забравих, че има. Ух, много съжалявам. Мъри в лавата. Не става, не става. Пиши С, П, А, W, Н. Супа, дабъл, тъпо нещо. Ма дабълюто... Нищо. Абе, Я чакай. Ларбидия. Телепортири се. Телепортири се. Погледни като се телепортираш, гледай наляво, след това надясно. И ще убедомя, че гледай наляво и надясно. Вау, Диаманти! браво. Хайде, събирай като луда! Нямам. Аз съм луд. Ако се брои името. Аз ще събера малко и ще ти дам. Защото твоята има куплино докосване. Дава ти, вместо да ти го даде на руда, ти го дава на купче. Не знам, що така. Ела да ти дам диаманти. Къде си? Не? Къде си? Пепи, за какво чупиш? Така. Като ти дава на купче. Еми, ще го правя. На! Аз ти дадох диаманти. Ще събера Може да още. паднеш от света от тук. Не. Само ако си копаш, надолу ще стигнеш до едно глоустон. Копай само надолу. Само надолу. Добре, чакай, ела ти дам диамантите. Не бе, взимай ги, аз имам много в Ender Не Chest. искам да влизам с кридел едно. Ще се Ами смисля. вече не можеш с кридил едно, трябва да бъдеш. Мога с друго име. Не можеш да се регистрираш вече още един път. Аз не знам една парола, която никой не може да напише. Не, Пепи, имам предвид, че втори път не можеш да се регистрираш. Да напишеш регистър не можеш втори път. О, не стига. Да! Или- Излез, опитай се. Може да стане. Аз не Чао! съм експерт. Регистрирай се просто с парола някаква, която знаеш, че ще ти стане. Влезна ли? С друго име. Не. Не можеш ли? Не, още запише паролата. Ама ти с какво име си? Дай ме. Добре, сега ще Няма да края в тази версия. А?
Няма да играя в тази версия. Що? Супер. Да, ма тук се срещат най-много диаманти. Много ме интересува. Добре, ми влез с Кридил и ми върни кирката. Ако мога. Пък няма. Арде! Не е моя! Ама защото не е моя! Не е моя, ти казвам. Не мога да вляза в тъпия кридил едно. Да. Помни си паролата, логин и паролата ти. Не мога! Не забравих паролата, честно. Нали до честно. 6? Винаги ти е до 6. Но това не беше... До колко? Помниш я, Петя. Кажи ми, че я помниш. Къде си, уе? Къде си, уе? Ти влезна ли? Не. Ето те, дай. Ето, ела. Аз кридил едно най-богато на света. Ето, сега си по-богат. Румен, аз няма да играя на това. Ами тогава ми ги върни. Върни ми ги. Абе ще играя, бе. Бързикам. Супер. Ако искаш да ти върна кирката, ако искаш да копаеш. Ма нали не е твоя? Има мързи до пая. Ами я копай. Ще му направя нова на тоя. Нали? Толкова диаманти. Ще му направя нова. След това ще си направим къщичка с тебе от диаманти. От диаманти къща. Искаш ли? Аз ще живея сама. Еми всеки си има толкова диаманти, че си направи негова къща. Някой изпусна диаманти. Аз ги пропускам. Че аз съм толкова богат. Дръж, Румен, дръж. Какво? А защо на тебе ти ги давам не на руда, на... Еми, защото кирката ти има копринено докосване. Много си лош. Искам, не искам купиране, доколато не дръж ти тук, бе. Дай, аз ще ти направя нова, искаш ли? И ще я подобра. Ще я подобра. Абе, това не твой приятел, не е моя. Пепи! Знаеш ли какво? Кой? Не. Мога... Значи, за... Какво ще я да ти кажа? Значи, стои с тая кирка си прави и с тази кирка можеш, знаеш ли какво? Събираш тези руди, от тези руди можем да направим също къща. Не от моите. Разбираш ли? Не. Значи, ти като събираш Абе, купчета... чакай, бе! Чакай. О, да, напиши ФЛУ още един път. Кой го направи, бе? Еми ти като излезнеш, спомних си. Чао, Румен! Що? Кой го прави нож, бе? Тъпа. Къра. Приеми тъпа АЦЦ епата. Аз си на едно място, нали? А? Аз си на едно място, нали? Да. О, чакай. Тъпа, тъпа. Уоу. Не ми става тук. Кое? Чак. Тъпа, тъпа. Ама аз съм тука. Бе, ти ми кажеш телепортница. Ами аз се телепортирах. Ами аз се телепортирах вече. Тук ми е скучно. Виж ли да правим къща? Да. Пиши LARP ALL PVP. Warp е W. Да, с W. Warp ALL
АЛЛ. ПВП. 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 PVP. Да. То Enter. Да. Не стана. Пиши SPAWN и след това пиши. SPAWN. SPAWN. Така. SPAWN. Spawn. С W. Ага. И след това пиши WARP, ALL, PVP. Не. Кой го прави до нощ или ден? Warp. ALL, АЛЛ. PVP. PVP. Транспозира ли те? Мисля, че трябва да стоя на едно място, но май не. Ти къде си? Спаун. Ама аз ще го напиша. WARP. Ама това ALL, PVP е заедно. Ти не ми казваш дали е заедно или не. Ти трябваше да ме питаш. Айде сега. Ще ти казвам. АЛЛ, ПВП. ALL, PVP. Ето те! Не! Мау! Къде съм още на спауна? Още съм на спауна. Ами това Къде си съм? телепортирали до мене. Няма по-интересно. Некъв го убих. Телепортирали се да видиш как некъв го убих. Не искам. Само за това няма да се телепортирам. Защо? Така. Аз те виках, знаеш ли що? Не. Да ти дам броните твоите. Не искам. Не искам брони. А какво искаш? А какво искаш? Нищо. Нищо. Поне се телепортирай, тук ще правим къща. Телепортирай се до мен, що не ти става. Не. Няма. Що? Дядо ли ти звъни? Да. Ми вдигай му. На кой искаш?